Господине, бихте ли се представили? Казвам се Георги Стоянов Башикаров. От Димитровград? От Димитровград, точно така. Дойдохте на преглед? Да, дойдохме на преглед. Точен ли беше прегледа? Прегледа беше съвършен. От моя страна нямам никакви забележки. Питах ли ви за някакви заболявания? Не, абсолютно не. Вие ги казахте. Всичко открих. С точност какво съм имал. Изненадах ли ви? Много, да се призная, защото... Очаквахте ли, че такъв преглед ще ви бъде направен? Не, такъв преглед не съм очаквал и научих неща, които съм имал с години, които не съм знаел. Вие ги открихте и в последствие ги отстранихте. Вие имахте травми на главата, Да. които аз ги открих. Да. В резултат на което вие сте имали проблеми с врата и сте правили операция на врата. Точно така, на 4, 5 и 6 лумбален прешен. Не лумбален, а шиен прешен. Шиен прешен. Да. Извинявам се. Но аз ви показах, че болката не е там, където е правена операцията, а болката е по-високо и болката е по-ниско. Да, така е. И лявото рамо беше много зле. Абсолютно, сега го движа свободно. И десния крак също не беше добре. Точно. Аз обещах, че ще ви направя една процедура и ще ви освободя врата. Врата ви болеше много силно. Да, сега не чувствам тя. Болката беше много силна. Движението на врата беше ограничено. Точно така. Дори и след операцията. Сега как се движи врата? Прекрасно. Свободно. Ръката беше много зле. Така беше, аз не можех да я вдигна, сега стигам дясното рамо. Това никога не можехте да го направите. Беше с невероятни болки и много трудно и се ограничаваше до една височина и повече не можех. Покажете сега. Сега ето. Това си рамото спокойно през главата. без болка. Без болка. Болката във врата изчезна, болката в рамото изчезна. Да. Освободих и гърба. Слава Богу. Да, гърба, чувствам се подмладен. Какво стана с кръка? Кръка е просто невероятно. Не може да го дигам, сега го дигам. После оправихме и другия крак. Да, така си беше. Накарах ви да се качите по стълбите, да слезете. Точно така. Казахте, че сте се качили на бегом. Готов съм да бягам. Каква е разликата от преди да влезете тук и сега? Чувствителна. Много съм доволен от прегледа. Нещата се получиха за това, за което съм дошъл. Какво мога да кажа повече? Чувствате се по-жизнен, По-жизнен, с повече енергия, повече енергия. И свободно. Точно така. Благодаря ви за този запис. Аз Ще го също пускам благодаря. на хората да покажа, че това може да се излекува. Така е. Благодаря ви, лечителю. И аз ви благодаря. Хубав ден. Хубав ден. Живи и здрави!